Перфектен маникюр? Да. Трябва първо да избутате кутикулата. Аз го правя с ето този избутвач на Stylex тип портокалова пръчица. Така отваряме кутикулата и така правиме джоб. Тоест място, където ще минава след това накрайника. Това е важно, за да не нараните кожата с накрайника след това. Аз използвам DR23 на Кми с дължено пламъче и след това минавам първо от едната страна в едната посока, почиствам птеригиум и мъртвата кожа и така повдигам и самата кутикула. И след това, разбира се, от другата страна по същия начин. Винаги гледам къде пиля, къде правя, къде минавам с накрайника и си почиствам с малката четка, за да видя какво правя. И след това преминаваме към отрязване на кутикулата. Аз използвам ножичка за левичари, те са само няколко вида на Stylex и просто с такива бавнички стъпки отрязвам нашата кутикула, тъй като тя беше почистена добре с накрайника, се отрязва много лесно.